Здравей! О, Тушев. Обичаш ли Варна? Най-много на света. Защо? Защото е красива. Малко сме сега хубаво съдържание, лайняна опаковка, ама няма го правим. Ще направим каквото може. Ще гласуваш ли? Задължително. За какво? За for a change. За промяната. Какво искаш да промениш в града си? Искам всеки да знае работата и да се научат да бачкат малко. Циганите да занимават с букука, а не тези, които не искат букук, не искат да виждат букук, да занимават с букука. Няма как да стане. Трябва да се разби порочната практика Варненския бермудски триъгълник в инстанциите. Шефа, директора и началника. Не да ходят хората и да им кажат: директора знае, шефа го чакаме да се изкаже и вече началника го откаже. Какво е това? Кажи, бе. Ще учиш ли? Ще бачкаш ли? Да се научат малко да бачкат. Жужо, така ли, бе? Така е, Така е, не? абсолютно. Къде ви е изкуството, бе? Здрасти, Къде ви е Жужо. изкуството, бе? Здрасти, Туш. Обичаш ли Варна? Обичам Варна много. Защо? Защото е моя град. Ще гласуваш ли? Ще гласувам 100%, трябва да има промяна. За какво гласуваш? За зеленото, за хубавото и да се променят малко нещата в нашия красив град. Какво искаш да промениш, брат, в нашия красив град? Повече партията, повече усмихнати хора и... Не от 5 баби да зависи сезона. Абсолютно. От 5 баби може да зависи сезон. Лятото да има много фестивали за младите хора. Благодаря ви, Вие приятели. не бяхте ли от един фестивал, бе? Ние сме от обществено мнение. За обществено мнение? За обществено мнение, Георги Тушев. Георги Тушев, Венци Куцуров, Жижо.